данни, които имаме към момента, става въпрос за неизяснени лични отношения между нападателят и починалото момиче. Момичето е на 15 години, нападателят е на 28. Появи се информация, че мъж, който е излезнал наскоро от затвора... Не. Нападателя няма никакви криминални регистрации. А употребявал ли е наркотици, каквато също информация излезе? Не, нямаме такава информация. Какво е състоянието на другите ранени и колко са те всъщност? Двама са ранените, двамата са на 28 години. Единият е нападнат с нож от нападателя. И двамата са в болница, но нямат сериозни наранявания, няма опасност за живота. Появи се също така и версия за любовен триъгълник. Има ли такава вероятност? Най-вероятно, да. Най-вероятно това ще излезе като мотив. Нападателят направил опит да се простреля с газово оръжие, но няма опасност за живота.